Много често се бяха появили медии там. Очевидно притесни ужасно много да не бъде урок притесни на факултета по някакъв начин. И това няма нужда да коментаря подобни теории, но ръководството самото първо предизвика организаторите на тази партия много набързо да позволи част от деканата. Един от председателите се появи държа доста от картон на самите организатори. Аз позволих да вляза след поемане с него. След което един от другите членове на тамошния вече представител студентски съвет дойде и ги разубеди от това да продължат окупацията на аудиторията. Първоначално всичко беше цялото наред. Хората там само се казват, имаме нужда от лектори от ректората, очевидно хуманитарни лектори, просто да поддържат огън, да е камеи. Обаче, това не се случи. Защото там изглежда, че има в самия факултет става политическо събитие, не знам точно какво представлява то. Хакатон има и толкова програма трябва да бъде създава. Доста хора може да се създава и по-точна причина е да се напредат, доколкото да правят, да се срещат в шешета, това събитие, както помните, е доста важно за факултета, чисто професионално да е доста. Така че днес сега се представят една дали това нещо ще се състои доста, ще продължат с окупацията. Те не можаха разбира се, да се откажат нещо, за което явно дълго време се подготвили, така че окупацията в НИ, за съжаление, не се състояха. Пропадът начало е доста оптимистичен, но това, което ще кажем, че може би има някаква възможност за нещо за окупация друга аудитория, ще види за много неща. Това, което ще кажа за там е, че в 6 часа днес там ще се състои, тя вече трябва да се състоява, различна факултетна дискусия между преподаватели и студенти, може би хора от администрацията, може би също така евентуално някакви медии, не съм сигурен това, която там дискусия да обсъди как би могъл сега и да продължи да поддържа нашата окупация друга, как да изгради някаква форма на подкрепа към нея. Това беше случай, не беше много добре. Тъкмо заради това, пак на фона на големия контраст, ставащото тук и в журналистическия факултет, и на фона на това, което чухме от професор Янаков, и на фона на слуховете на окупация в други учебни заведения, като например е много хубаво ние да помислим изключително внимателно. В никакъв случай с словото не говорим само. Как да продължим напред? Ние трябва да бъдем все по-настъпателни. И това означава единствено нещо, ще оставя на вас да се какво е. Благодаря. Предлагам да обсъдим дали всеки момент, която не е да се кооперират много да се вършат повече хора тук. И аз още но нека да се предлагам Софийски, по-скоро хората от тези факултети да бъдат тук. Защото тази друга факултети, мисля, че е по-логично, пак ще да има. Не се минат. Но различни факултети на Софийски, по-скоро да се присъединят към нас. Като преговор с ръководството, тъй като ръководството видяха, че не те правят неща към лектора да се заедно интервюто си. И така е става много по-сериозно. Тъпчета ще станат повече хора. Тази вече
пак има списък с имената, които ще останат. 6 имена сме заявили. И нека заедно да останем тия 6 човека. Виждаме, че има агрегация, продължават нещата. Утре предполагам всички да дойдат максимално рано, да започнем от рано по-масирано и утре нещата, както до сега се случи, ще се случат от работа. Ще станат всякъде в София най-малкото. Така че трябва да готово да вземем някакво решение, какво правим. Не може да вземем решение от сега, какво ще правим утре точно. Идеята е, според мен, да запазим агрегацията, да продължим да ходим тази зала повече и през целия ден това, което някой се казва, може да знае, който говорим, тази зала няма лектори и публика, или водещи публика, или хора, които тук трябва да бъдат забавлявани или там да ги гледат. А тук има една група хора, които през цялото време трябва да правят нещо, да поемат инициативата и да дават предложения, които искаме да научи, тук е видя, песни, всякакви възможни неща, просто да поддържаме тук да кипи някакъв живот в тази зала, не идва един лектор, обявяваме да че има лекция, идва лектора, разбира се, в половината зала. И в 11 всички половината зала ще тръгват тук остава нещо такова. Затова предполагаме, утре ще слушат много важно пътите и разказано на това хора да решим как процедираме, защото действително това е скоро медиите, които бяха тук нещо да ме разлежане. Скоро ми споделиха, че вече примерно окупацията не е първо минала в медиите, а е след някакви неща. Така че нека да бъдем първа новина и да измисляме много неща, които да впечатляваме обществото, утре да решим как ще продължим нататък. И сега много е важно да отделим върха на България. Значи от сега нататък от вчера се получава някаква вълна. Вчера се спират днес се спират предишно протести. Утре се очаква да продължим да бъде тази вълна. И да видим кога ще върха продължим да правим този последна председателка всеки ден вече накрая казва в центъра на този протест. Нещо такова, да не близко. Нека да сме постоянно тук, да останем центъра на вълната и да ще поправим което да ни чуем. Това е преди нас това. Уважаеми колеги, много ми е тъжно първият беше преди повече от 20 години. Аз съм на 67 години и съм държал всичките стачки и така нататък и от години с вас. Той се случва предишни тогава бях около университета. Искам да ви кажа, че съм дошъл не случайно и съм вече от една година пенсионер да ви подкрепя, ако мога по някакъв начин, само въпросът е да ми кажете как. Ако имате идеи сериозни за развитието на България, съберете се, защото моето общество не нуждае именно такива хора като вас. Директно минавам към въпроса. Не се интересувате от перския разни покупки. Това
Второ, представяте своите ползи да правите. И второ, много ви моля, не допращайте, защото аз всеки ден съм част. За да дойда тук, да имам ден на близо, значи не се изпира. Малко ми манипулира. Аз съм кой. Това няма работа. Бъдете с вашите чисти души, ние хора, които идват на България, това благо, което се намира. Аз не искам да използвам думите на онзи неща, как там се казва, една защитени. Тъжно е. Вие оплачете за България. Никой не иска да вие въпросът си много помага. Само на нещата са ваша. Вие сте умните, към този свят да остане на мен. Вие както Лукаш не става да
да не го направите. Не може да е това, да не се трябва да не се трябва. Колеги, говорим за конкретизацията на исканията ни, това е много важно, ще го направим, необходимите пречите. Това, което исканията са едно, ние се легитимираме в това начин, как ще ги използваме в момента си извинение в тези държавни вече институции, това е въпрос. Ние задаваме риторични искания, риторични въпроси. Нашата основна цел обаче привлича на вниманието на колкото се може повече за тези млади хора. И нека не се правиме наложителни възможни да си извинение, това в никакъв случай не е истина. Ние се стремиме към нещо голямо. Това, което казваме, че ние не отстъпваме, а настъпваме, е, че се стремим към разширяване на формули, разширяване на окупация. Какво означава това като крайна цел? Това означава серията и инвестиция. Трябва да натрупаме критична маса. Утре ще е много ключово това нещо да се види, доколко и преподаватели ще стъпят за това. Вече тези важни решения ключови за действия, наистина ще ги вземе много. Но за това стигнете наистина, който може да говори на колкото се може повече хора, да разбере, че може да има приоритети, да приеме някъде кафети, да напише там някаква работа домашна. И дори свързано с пари, но трябва да има иерархия на своите приоритети. Тези, които се прави тук, мисля, че имаме един основен приоритет и той се намира тук в тази народа. Нас не трябва маса разберете. Те само тогава ще се оплащат. Тук сме някакъв фактор, но за да става фактор в тези университет трябва още повече. За да ставаме фактор извън университета, но трябва да сме още повече. Няма някакъв по-добър друг начин, защото ние ще обсъждаме много слабо нещата и медиите ще ни се радват. Може да ни подложат на някакво медието за съмнение. Какво ще направят това да започне? И аз казвам, че няма да отстъпиме и в момента се опитва така да ни намесят някакви други малки новини. Но няма да ни се отдаде това нещо, да покажем на това. Тоест, утре ще е много решителен ден, разберете, не е ден като някакъв друг. Това може би мина предишната фаза, ние останахме тук, поддържаме позиция, но утре ще е много решителен ден. Моля за всички, които сме тук, сме забравили, ще бъдем малко по-късно, за много решително участие в подкрепа. Много неща се решават. Утре. Здравейте, колеги. Съгласно че едно култура има малко критична и тя не трябва да може да има нещата. Но такава никога няма да има. Никога няма да се събере дори да се половина за толкова, колкото няма да ще трябва. Гледате ми това, аз смятам, че ректората трябва да дискутира дори това да не става. Ако очакваме администрацията да се съгласува няма как първо ние да се уважаваме с администрацията. Първо, ако някакъв ние да се уважаваме с администрацията, защото се лъжи. Въпросът е, че тук ние поставяме условия, те поставят своите условия. За опазване на целите, не е така, те ни да говорят така, а да това. Въпросът е друг. Въпросът е друг. Не е само да говорят друго, защото не е така друго. Защото не знам, така е тази фаза, друго се очима, че тя е контекста на успехите. Студентите вече от 4 месеца, студентите умряха на този професор, дори имат повече хора, как има опаса. Ако за 3000 тази лети, ако целият ресторант се бира сутре, за да чене. Грешно на вълната се трябва само да се убива, да издрасти се доведе от нас.
бяха хора, нещата, които сега да кажат. Също нашата цел изобщо не е да наборим тази зала. Нашата цел е много по-големи неща. Нашата цел е финалът, който това да тази зала, по-голямото нещо е за да затворя обаче конференция няма да е точно да напълни тази зала. Хората, които са в регулярната знаят, че тук има опасна. Хората, които са в другите факултети, ще ви докажем. Аз искам да разбираме насока на... Трябва да се напълни факта, къде колко може все пак да се факултети, които така или иначе не идват тук и да участват всички тези неща. Други университети е ясно. Това е единствения начин, по който да се събере голяма критична маса, която в един момент да затвори декларация, което ще значи, че ще затворят списъка. Ясно е, за който не е ясно, навсякъде вече се говори за окупация на България в други университети, къде само се говори, къде вече има предприети действия. Утре други ден ще плавно. Но тук трябва да се случи неща. Георги ще ползи да малко успехно и ще каже крайна сметка какво умисли вече. Но само да ви повеждаш много това. Хора, сега, това аз съм казал, да се бъде изключително много проекта. Начинът според мен да изкараме много хора е утре да окупираме ректората. Начинът за който резиденти 30 човека. Има 3 кода този университет. Има 100 хора. Между 50 и 100 човека се представят на ход. Имаме 3 транспаранта. Университетът е окупиран. Оттам нататък трябва да се говори за това. Тези, които ни подкрепят, не идват. Тези, които подкрепят, не идват. Това може да не е план за различния ден. Значи, казвам от името на администрацията на университета, че доста голяма част от моите колеги не са много съгласни с тези действия, за разлика от мене. Единственото, което искам да ви препоръчам, ходовете на университета са 6. Възможностите са 6. Възможностите за времето на окупация, за когато охраната вече не е толкова много. В смисъл, такъв охраната не е много, вече някъде към 7 вечерта. Като моето предложение и препоръка към всички тези, които ще тръгнат от факултетите си насам, ако са студенти, нека да дойдат, в смисъл да не се идват на голяма група. Просто лекичко, по 3-4, леко, идвате тук, след това отговорете си един час, в който да бъде едновременно блокирането на входовете. И ще има една групичка, която може да я включва. Ще се опитам по някакъв начин да отвърна вниманието на охраната, за да може вратите на университета да се затворят и ние да станем вътре. Всички ще си казват за това въпрос, че започне да се пева работа и малко говори, но добре, аз започнах малко по-лека, малко по-лека да видя каква е реакцията. Ние тук мисля, че имаме консенсус с новата фото, ние не сме решили да трябва да бъдем економическата. Искаме тотална Европа. Въпросът е да имаме да бъдем предишната маса. Народно също ясно, че повечето студенти в момента са апатични и да изпусне революцията за преминалната пълна. На нас не трябва да пак някаква малко по-голяма маса, 5-10%, които просто по някакъв начин да ги увеличим. Освен това разбиране, което ще стане технически с 50-60 човека много лесно. Охраната няма да не може да ни попречи бъде да си го ускори и да опита. Трябва да удължиме, за да удължиме тази организация, а не хаос, еуфория само за ден нататък. Това нещо се трябва да превърне в щаб. И
решенията, които се взимат по висшекласие, тези висшекласие други, като обидено дете, защо има по-добра идея, след като е гласувано за това нещо. Това трябва да стане ясно на абсолютно всички. Това е да реши утре, ето тук идва вече колеги, които не бяха. Днеска очевидно е, че не е тази вечер за мен момента за мен подходящия лично заменение е утре. Трябва да се опитаме да привлечем колкото се може повече хора, преподаватели и да по-работим по нашата организация. Колеги, поздравявам ви за смелостта въобще да говорите за социално окупация на рестората и много се радвам, че съм сред вас тази вечер. Има ли технически въпрос? Създадете сигурност и това бих искал да го предложа на всеки. Трябва да изработим условия на окупацията. Кой има право да влиза, кой няма право да влиза, защо, кога и да напишем ясно какво искаме. Това е първо. И второ, мисля, че ще привлечем много повече хора с ясни, категорични и действия на момента, отколкото се казва на Facebook, Twitter или където и да е другаде. Ние трябва да проведем целия университет. Тази зала трябва да проведе целия университет. Надявам се да го направим. Още тази вечер. Да, изнявам се за думата. Заповядайте да кажете. Моето предложение е партнерите, които се казва на тази да изглежда всъщност едно и също. Очакваме утре, имаме информация, че утре вълната ще се спечи. Ние продължаваме да работим въпроса и обявяваме общата среща в 6 така, понеже не е. При това ще да дойдат социалната среща. Ако направим общата среща в 17 часа, видим едно присъствие, има и друго нещо предвид. Сега тук хората сме, съм сигурен, че по-голямата част тях са сигурни хора и хора да покажат. Ние можем да берем 6000 души, които да някакви да викат от партия, всички да скочат, влязат в сляда и предлагат да обърнат и всички тия хора, които окупират университета, дават контроли да жертват някакъв един като начало, да седят в този университет и да не седят с него. Да седят тук, да се хранят тук, да седят социален тук. Аз за себе си тук в тази точка, всеки да помисли тук за себе си, има ли тази точка да направи кандидат и точно да отпадне. Минимум 3 дни. Нали, това е и. Окей. Имаме общата. Имаме общата виждаме по-интересна събрание, имаме разговорите вече от утрешния ден, който според мен ще има по-голяма вълна. Ако имаме условия, правим партията, вие самите само своите предизпълнати от партията. Това е статка, това е по-сериозно, ние трябва да живеем за вече, които не гледат за тази партия. И това е по-сериозно. И само да възможи едно нещо. Утре е 5, а утре ние в 6 часа вечерта се правим на окупация. Това значи, че ние събота и неделя не работим нищо окупиране на университета. Това е абсолютно безмислено. По-добре понеделник сутринта да окупираме на университета, когато ще има реален ефект в преподаването. Събота окупираме на университета, всеки ще си мълчи и ще чакаме удобен момент, в който да ни разкара. Това е благодаря просто. Го предлагам или го правим в петък сутринта, с някаква правда, или в понеделник сутринта. Благодаря. Основното на предполагането, не е достатъчно само да станем тези човеки и да кажем окупация или това да не иска да говорим. Защото това да виждаме, правим хора, които по-голяма вълна
евентуално трябва да бъде предписано и делегация, като отиваме един от част от университета и конкурсно. Трябва да има делегация, да има стъпка по стъпка. Човекът беше това, който говори преди мене, обаче, много реално обаче, това са 3 дни до понеделник. Всеки един ден може да стане 70 чудеса. Не я какво ще стане. Аз предлагам да се види утре да покажа каквито знамения на хората и утре вечерта може да събрание да се реши. Когато има много повече хора, то не е 40 човека. Благодаря. Колеги, виждам, че нещата са разделени, това е съвършено нормално. Само имам две малко повиквания. Първо, сред вас има съгласни с тази идея за тотална окупация на държавата и не съгласни, и то може някой от тях принципно. Ще помоля и съгласни, и не съгласни. Няма да помоля, ще разстоя. Съвсем недемократично. Не ползвайте нищо. Twitter, Facebook, Skype и така нататък. Не пишете по мейл. Не говорете по телефона за тези неща. Много е важно да не се говори по телефона за тези мерки. Моля, дори да не сте съгласни с тази мярка. Тя ще се приеме и ще се отхвърли най-сетне с висши гласи и вашия глас ще решава. Но не дейте да говорите извън залата този техен кръг, който сме сега. Защото от това наистина голяма степен се пази на протеста навън. Тя е в нашите ръце. Вие вземате. Може би решавате съдбата на едно да не може да се няма българско правителство. Това е ясно. Казвам вие, как да го кажа, да се добре към вас. Второ не дейте да смятате, че това неработни дни са незначителни. Колегата имаше своите основания да каже, че събота и неделя не са много важни. Но всъщност това не е точно така. Първо, понякога има занимания в събота, а дори понякога и в неделя. Второ, ако събота и неделя, за вас не говорят, 48 часа, този университет бъде ваши, наши, понеделник това ще се степа по ще свършим пак изключително важно технологическо наше предимство. Полицията не може да бъде сграда. Ректорът може да излиза, може да не излиза. Но това, което може да се случи, 2 дни подред, ние да се контролирали тази сграда. И още не се бъде по-голяма, няма да става да стане събрана това. Ето това се съжили. Това се съжили всички нас. Не го да направим. Аз се направя на това нещо, опитвам се да го предам на вас. Мисля, че и Джили се опитва да ви го предаде. Но няма да опитва да ви го предаде, точно още вчера става. Това не е нормално. Това не е много. Не е прищявка, а е нещо, което може да се окаже от изключително значение. И точно това е доста прозрачно и намека самият професор на нашия доктор. Скъпи колеги, когато правим нещо, то трябва да се прави съвършено, перфектно, добре, а не да правим герски истории. Да се прави умилен в събота и да станем в университета на окупация, защото те не пречи за никого. А първият ден е най-важен. Първият ден е деня, в който ние заявяваме какво правим и защо го правим. Не може да го правите в събота, когато никой няма да нищо. Няма и защо да нищо е. В събота няма официално според правилника, упражнение и лекции. Има някакви факултети за попуска, но според правилника няма. И никой няма да се интересува от това, че в събота, когато няма сутринта вътрешни блокове, когато няма силни новинарски предавания, вие сте направили окупация на нещо, което никой няма да влезе в описи. Или я правите в петък, или я правите да правим в понеделник, но да я правим с цел да бъде легнути, да го направим срещу някой, а не просто за каузата, защото никой няма да ни своя активния случай. Трябва да го направя първия ден е най-важен, тогава трябва да го направя.
Слушайте, това мнение, но няма да ви дам да бъде друг поден. Айде всички да влезем. Аз искам това, казвам да пропълна. Аз искам в момента да изразявам мнение, че да влизат да стигат да кажат да имат интерес за другата. Да. Добре, тук е ситуация, често трябва да стигат това, и после аз да пропълна на мене и стигате ръка, защото иначе няма да стане да разбират това.
се върти, ще го изпрати на председател на факултета, студентски съвет и политика ще го отдели. Сега за малко, който това също много да получи работа, държавна секретар. Когато се говори за окупация, окупацията не е събитие, окупацията е вид процес.
протеста, той е протест. Протеста не е нещо, което се случва в момента. Протеста е нещо, което има над този, той е близо, не знам колко дни има в случките. И както има много хора, хората са на тези, хората са спирали там и хората наистина им е писнало и наистина хора, които искат да случи нещо. Представете си, представете си 100 години на първи процес. Няма как да останеш да живееш. В един момент си писал и спираш да ходиш. Значи, който писне, спреш да ходиш и така се случи нещо, което да стигне, нещо, което да е радикално, което да направи така, че вие да влезете. В този ред към мисли, когато казват утре, нали влезеха, какво да правим, но беше по-силно неделя, дни, в които няма учебни занятия. Точно ПТК е най-подходящия ден да правя на процес, не е друго, а защото когато стане нещо, което се става на една компания, това за нашите родители, не е си хората ще бъдат долу. Хората не могат да бъдат, те не си хората на работа, не могат да бъдат, защото тия да е на този, когато не са на работа, когато има долу. Другите не е други, като е много хора. Колегите Иво и Румен се върнат на общото национално и се отече нормално страна, добре се получи. Така наистина ние вече видим страни. Въпросът е, че това ми предлага нещо интересно и неща да се наблюдаваме. Той самия каза, че 90-те години нищо не е повече от 10% се участва. Той трябва да знаем, че ще бъде мълчество, въпросът е колко ще е голямо това мълчество. И от тази точка предлагам да реформа на тази вечер. Защото трябва да видим от какво ще стане, имаме податки в други университети, да видим как ще се получат нещата. Това е най-вероятно нещо, че видно имаме предполага да се полива в тези моменти. Ние сме платна на това държава. Добре, ще се заплатим. Не, аз съм абсолютно сигурен, че ние ще го спорим в тебе, че в това няма никакво съмнение. Въпросът е кога. Според мен това трябва да се решение. Не може да бъде. Трябва да има всеки, който влиза, може точно да каже, всеки, който влиза, да казва повече, да нещо повече.
другото, което е, ето трябва да кажа, че колегите в нас също ще правят някаква акция и така нататък. Ако може да се направи, примерно едновременно да се затворят поне два университета, както е Софийския, така и нас, защото това ще бъде по-успешно, според мен, колкото ние тук да затворим ректората. Той ясно не реши това. Така че лично аз, съдейки от думите на вашия ректор Илчев, не съм много сигурен, че той няма да излиза в комисията, но това е моето подозрение. Така, поредният човек, който ще каже, че очевидно е това нашето решение, ще бъде затворен ректората, после когато. Значи ние си говорим за неща, които ще станат вътре, които са важни неща. Какво ще стане в журналистическия факултет, какво ще стане в другия университет, какво ще стане в философския факултет, тази декларация, която се подготвят, как ще се реагира на вечерния процес. Според мен е много възможно утрешния ден да покаже да вие денят за окупация. Сега, аргументът за уикенда, да, няма толкова студенти, да, институциите са празни. Това може би е важно, може би не е. Въпросът е дали ние ще хората, дали ще имаме готовността, дали ще посетим като точния ден да го свършим. Според мен това е да се караме и да не се караме, наистина утре ще се покаже, така че може да се взема върху това.
такова много наистина става на периода, в който това окупация не трябва да е тази изка. Но тази изка периода, който ние трябва да останете в тази сфера, тази организация и да се съгласява за което прави. Това, кога ще решим, някакво това по-рано чеше, когато разпочва от казано, се наясно какво разполага този ден, много трудно ще стане. И последно да кажа технически такъв и не знае, че е било лошо или че няма да обърна внимание, защото от тази малко това може да принципите от това в някаква гледна точка, но всъщност не е проблем. Защото надежда ще има достатъчно спокойно да усвоиме някакви да се укрепим позициите, ние не си тръгваме неделя. Ние оставаме до неделя, като направим това. Става дума за окупация, някой малко толкова чувство вече как това е въпрос. Но да, аз съм също за окупация, цялото на тези трябва наистина да се съобразим с две неща. Първо, когато се решава задача за окупацията, решението да се взима много период преди самата окупация, да не може да се съзнява информация. Това е първо. И второ, задължително това трябва да става или трябва да служи много рано, да кажем нощта, или късно вече. Защото трябва да сме ясно, че в рестората не трябва да има нито един човек. Дори стана дума, че охраната трябва да начин да се мами навън, за да затворим вратите. В сградата трябва да се става единствено ние, защото ако някой иска да излезе, ние не го позволяваме, по този начин нарушаваме неговите права и това вече е престъп. Въпросът е да няма хора вътре, за да не се съставят някакви конфликти, всички хора да са отвън и решението да бъде взето много кратко преди самата окупация. Последно да вършим. Софийска университет, тук има 6 хода, където трябва да видим колко машини трябва. Това е много точно преценка. Трябва да може някой да намери някакви схеми как. Да, не е малко. Нека е именно опаска, но да я се говори и да се добре. Ако има някакъв вариант, да се заявим пред всички и хората да знаят какво ние правим. Значи, предемете, правите
буквално човек отдолу, който няма да се каже нищо. Това е много добре. Още нещо, в момента, в който решим отпадане на ректората, идеята е да не отпадат и да почнем с остатъка. Това
нещата се говорят тук, ясно е, че едва ли ще запазим всичко, което се казва тук и най-важната дума, която се нарече за окупацията на целия университет. Най-важно ще узнаем това, най-вероятно ще узнаем цялото ръководство, най-вероятно ще узнаем някакви плани. Аз наблягам обаче повече на второто, именно на фактите. Трябва да запазваме до край инициативата абсолютно студентка, защото когато спирате тези университет, те няма само да обикалят там, те ще трябва да диплома, те ще искат по всякакъв начин, това е мое лично мнение, да застанат начало. Или ние да ги вкараме в процеса. Трябва да се опитваме и да предвиждаме много добре стъпките и за това със съгласно да вземем крайното решение вечерта, не видим, а вечерта и през деня да се опитаме да създадем повече колеги, повече студенти, а не хора на последните 40 години. Ако оставаме тук да сме само студенти. И докторат, да, окей. И доктор. Но последния вече това е доста голяма. Да, между другото трябва да се изтъркаме след малко време, но като гледам доста хора, аз ще нарушим малко тук на много време. Колеги, това, което ви каза, беше напълно разумно. Аз ще ви кажа почти същото. Нека да обобщя съвсем накратко. Първо, още веднъж, не говорете, не пишете. Изключително е важно. Второ, утре, не клиничната, а чак след 6 трябва да се говори за тези неща и да бъде между нас. Трето, утре, когато започнем да се организираме, може да стана дума за организация. Дори не се гласне, може би не дете да се себе си, да се различните играят да бъдат превенционни и противизите и правизите и прочее. Ще трябва да се разделим, може би, на 6 групи, защото просто има 6 изхода. Това е което става дума. Вероятно, всяка трябва да има нещо, като не знам как да го нарека, подаваш, координатор. Да. Този координатор ще трябва да бъде един човек, не друг разбира, но много ясно място и ще ви моля да слушате тези хора. Съгласно съм, че трябва по-скоро да са само студенти, докторанти и прочие. Вече не съм студент, не съм докторант, ако смятате, че ще ви навредят нещо, няма да бъде. Но мисля, че ви говоря да съм и полезен. Благодаря. Не толкова ли така казвам много нещата, които да кажа я. Друго нещо, което трябва да... Значи, хората растат на нас, като правим нещо, трябва да правим отговорно, да се твърди, как се казва и другите. Трябва да има твърди искания, защото не мога да опирам университета без тях. И отделно медицинските средства, които чисто като някакви вериги, такива неща, чувалка да колелои, какво имат там. Всеки малко да почне да ги карат в това и така нататък, да не се получи да някакви хора могат да ги гробят човек. С някакви уреди. Освен това, много тези супер прозореци да ни върши работа с една колка. Не може да се тяга на тях. Но това да го обсъдим да се казва. Здравейте, колеги! Ако интересува и моето мнение, мисля, че не трябва да направим заплатата на целия университет, но трябва да направим силно. Може би ще не стигнат и малко хора, но може и да не стигнат. Имайте предвид, че когато окупираме, вероятно програмата ще остане долу на хората. Ние няма може да ги говорим тези, защото това е на работа. Но въпросът е да не се пускат просто студентите и преподавателите вътре, освен тези, които участват в компанията на компанията, а не има да завладее университет. Дали да го направим от силното още, т.е. утре вечерта да решим вечерта да го направим, така да се премина от утре, да види колко хора бъдат тук и колко са надъхали да участват до края. Които да стават вече в бизнеса и така. Аз
че ще има хора, нека да се прецени в 6-та улица. И така, мисля, че останалите колеги от другите университети ще ни представят да се не го направим. Тъй като няма време, само да един бърз аргумент, защо трябва да бъде утре. Това е нещо, което е смисъл. Аз така мисля, че за него това е именно, че едното момент ще така може да направи платен, което да направи платен, за нашата бъде много проблем с един университет. Всички, което ме интересува дали е проблем с университета, понеже ректорът този, който ще каже да бъде тук, политика да бъде така, няма разрешение, че да бъде така. Ако се прави, колко на това нещо може да се разреши, ще може да се създадат повече хора, да може да се организира нещо по-голямо. Защото трябва да бъде основно всички утре за някакви малки мисли, да изгледам да се успеем да съберем. А така и няма да се събираме, понеже тук няма вече на никой. Веднъж да бъдем да вече е много само. Казвам да съберете, ако имам сега това, защото ще се говорим. Значи много се казва, че говорим, който говори по един месец, зачеква темата за ректора. Понеже все пак трябва да кажа за изключение. Това се трябва да напомните какво всъщност служи той. Мисля, че тази ситуация трябва да има тройна стратегия за разговор и въобще с отношение спрямо ректора по време на самото събитие. Понеже ние сега да и същото време да стигнем до парламента, знаем, че се чака бюджет и така нататък, той ще се окаже на покрива колата и нито ще свършим услуга в университет, нито на себе си, понеже ще имаме още един срок, по който да ни т.е. да ни е себе си, което не бива да става в никакъв случай. Стига и да няма да се парламент и прочее, за да имаме и ректора в властта на всичко. Просто няма смисъл, а този въпрос, който по голяма степен може да се стигне на този университет, а може да ще доведе на тази окупация. Колеги, много късно разделение на стратегическите задачи. Стратегическите задачи са какво се тази опасност, първо да има или да я няма, това е решение. Второ, какво се ли, ако я има. Какви са условията, при които тя би била тихната. Какво се рискува при порона тази окупация, защо се провежда. Един от нас трябва да е много ясно, защото прави това нещо. Има ли достатъчен личен състав, ние тук вътре признаваме достатъчно гражданска подкрепа за нас. Това са основните служения. Къде ще се проведе? Кога ще се проведе? Ми хора ще участваме в нея. Колко съответно се да окупация? Нарядите ще се разделим, това е 26 часа. Трябва да има наряди. Наряди да се покриват. Колкото лошо ще се случи, не мисля да го подава в страна. Какъв, кой ще го подава? Трябва да има там трябва да има хора, които да бъдат кабинонни, трябва да има задължителна правна подготовка, която всеки един от нас трябва да има по входовете. Също така трябва да има в щаба тази правна подготовка. Трябва да се познаваме с законите за МВР, за граждански страници, за правомощите на демонстрантите, за превишаването на правата на полицейските органи. Трябва да се познава много добре с правилата на Софийския университет. Хора полагаме с правомощи и с по-не. Това е. Всеки от нас трябва да има какво може да даде. Ако се казва, трябва да се казва само на много добре хора. Искам да кажа, да не е информация за тази информация. Само и последното нещо, гласуваме утре в 6 часа, ние с уверени хора, с тези много е важно да участват изключително само студентите, поне от началото. Академична помощ. Да, студентите докторати, така се не знае, това се гласуваме 6 часа, също ще се това е въпрос, малко знам това, как да спрем другите хора да присъстват евентуално в държавата на някакво 14%. Не, мисля, че ще е добре, ще помогне медиите, ще помогне
не е свързано с да е свято, защото имаме да обсъждаме нещо между нас. Това ще бъде трудно. Пускаме тук различни на всеки тук, който смята да цялата реакция да се опише, за да може да се изложи това значи, може да има други хора, които искат да присъстват, които в момента ги няма. Така че, просто студентите и докторантите носете документи за това, ще има пропускателен режим, за да няма външни хора. някъде в ниски. Някой може да погледне, ама това е има един много важен въпрос, който изглежда изключително, който ще трябва да се съберат пари да едините нужни за действието и когато, защото ще се съберат от кого и кога ще се докарат и как в университета. Най-вероятно това се реши тихо и бързо, утре най-късно вече, но все пак не прави, че тези всички магазини работят, а ще се нужни купени неща. Мислете на това. Колеги, секунда, буквално. Мъжете на една хубава храна топни дрехи. Мъжете на тези знамена и средства да слушаме, стига до там. Благодаря. Не, Русия на сина. Да пинаме ли малко? Ели, пинаш от него? Аз да пинам.
Просто